какво става, хора? Едни хора искат да направя като пример, че как да се направите снимка в YouTube. Напишите Пизар. Ако искате такава снимка в Skype, в Facebook, натискате Edit. Ако искате в YouTube, натискате YouTube. Зарежда ви. После, като ви зареди, излиза едно бяло екранче. Тук отгоре някакви фигурки. И тук си избирате снимки. Аз, например, и тази си. Не. Тук се плащат. Някои се плащат, други не се плащат. Тук може да си изберете какво, дали да ви е така, дали да ви е така. Различни са. Тук какъв да ви е фона. На мен е червено, защото на кефи. Не, той е роза. Червено. Натискате тук. Какви трофеи. Може да си го увеличите. Така да е. Така. Можете да си изберете каква картина да е. Така. Или можете да искате хелуинска. Мен на кефи е тази много. Тази на кефи. Тук, като искате да си направите име, натискате той, the background image. Натискате тук и тук си избирате снимки. Моята е така. Така. Тук е цвета. И сте готови. И тук името ви. Моето е. И така. Може да се го сложите. Какъв да ви е? Моя такъв. И колко много. Така. Мен на кефи така. Натискате око. Тук може някакви такива примерчета, ама аз не искам. И натискате Save. То трябва да ви се сейви. Насейвни. Да изчакаме малко. Натискате Save. Тук на диск, тук ще ви и тук ще ви е да го запазите, но не трябва да е тук. Натискате Desktop, пишете каквото да си искате, натискате Save. И тук от начало изстреляте си програмата, отивате се в YouTube и ето така. Ето картинката ми. И ето моята снимка. И тук е избиране. И вие готово. Само дето, че моята няма да е такава. И това беше от мен. И това беше от мен, хора. Абонирайте се, лайкните този клип, дано да ви хареса. И той беше от мен и до скоро. Бай!